Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. В днешния епизод ще продължим с изработката на този мини компютър. В предходното видео принтирахме всички необходими части за компютъра, ако не сте го гледали, линк ще има в описанието. Сега продължаваме с сглобяването и програмирането на компютъра. Всички необходими части, както и линкове към 3D модела и source кода ще има в описанието. Ако ви харесва проектът, може да харесате видеото, да се абонирате за канала, както и да го споделите с приятели. Приятно гледане!